Counting double digit thousands stacks. Задера хора, аз съм Зоид Про и тук ще видя, че имам 23 абоната. Направо като видях, че имам 23 абоната, подскочих, почна да викам. Имам 23 абоната. Просто... Айде не забравяме, ние ще играем с Симпсън епизод 1. Да ви кажа, аз поразвих доста. Не чак доста. 7 левел съм или май бях 8, не си спомня. И просто гледайте. И както видите, сменил съм си профилната снимка на... Напишите ми в коментари, коя снимка по-яка, предишната или тази, защото ме кефи тази, която в момента съм с нея. И това е. Просто гледайте клипа. The fuck, имам малко Wi-Fi. Трябва да тия към Wi-Fi. Аре, не хващам ли Wi-Fi повече? Поне 3 чертички. 3. Yes. Хайде, Wi-Fi ще. Ела насам. Yes, 3 черти. Може да не спаднат на 2. Да станат 4. Бутай. Ади. Поне играта да ми тръгне, бе. Както виждате, хора, изгубихме 2 минути. И както виждате, аз съм се развил. Доста. Косметичето, те. Тук ще го преместим. С ограда и да затворим тук и готово. Както виждате, хора, аз съм се развил. Тъй. И аз мога да унищожа всичко, но не искам, защото съм се развил, окей? Не знам какво прави този... онова там нещо. Но ще бъде зло. Сигурност. Тук и ти трябва да го махнем. Че да можем да се повторим. Това е пътя. Ставаме го те. И сега пътя. Сега пък и този му кука. Оф, какво натиснах! Абе. Ти пак сега трябва да го махнем. Да сложим пътя. За сега ще бъде така. Като се купя... що не се купя, бе? За $610. Няма нещо 610. О, 150.
Имам 31. А то пък, айде. Сега пак се оказа, че нямам пари. Кой искаш? А в тогава пак трябва да купувам и абе. Ау! Добре, хора, това ще бъде скучно, така че ще пусна кога зареди. И готово зареди. What happened? Вземем $, пари. Hey, what the? Много тук за теб. What the? Дали имам друга мисия, нова мисия. Вот имам да построим някакви неща. Тия с дървета. 175. Тук не. При хората. Те. И тъй като гледам всичко е добре. До края на този клип трябва да съм станал 8 левел. Поне така планирах. Да новото нещо да се осъществи. Тук имаме нещо. Ти пак тес. Кой искаш, бе, Хомър? Искам да работиш. Ще работиш, моето момче, ще работиш. Ще работиш. Ще работиш. Пък не можеш да работиш. Ти ще да работиш. Лиса, къде си? Лиса. Ти къде си отишла? Супер, ади. Искам още. И ти? Хърсти, ти можеш ли, бе? Не. Не можеш да чистиш. Пък и ти не можеш. Бе, ти селянин. Ах, няма можеш. Пак. Ще работиш. Кой иска за Айзек через 5 секунди? Прекот чеш. И хора... То с какво прави, бе? Хомър, ти. Виждаш тирачи чистите не. Те са готови ли си, къде отидах ти, бе? Job mediocrely done. What the? I wish this was a shooter game. Job mediocrely done. Сега и теб ще оправим. What the? I wish this was a shooter game. И хора, мисля, че това ще бъде крат на този клип. Съжалявам, че не съм станал. Almost, I'm on my way. 8 левел. Следващия клип ще бъда и
това е работата. И това е всичко. Чао.